ще се подготвим за направата на майки. Подготовката включва направени на летички, където ще бъдат поставени маточните чашки. За целта са приготвени летички широки около 4 см и бели 9 мм, на които ще бъдат закрепени восъчни възглавнички, на които ще бъдат поставени чашките. Закрепването става последният начин. Дебелината на восъчните възглавнички се формира от дебелината на изрезките, които използваме. Ако са от дебелите пити, които аз използвам, дебелите основи, които са 88 грама за рутова рамка. Тези пити аз специално си ги поръчам и са по-дебели. При тях е достатъчно 6 пласта да се поставят, а ако са по-тънки, трябва да бъдат 8-9 пласта. Върху тези възглавнички се поставят маточните чашки. Действа с шаблон 8,9 мм, с който се взимат восъчните чашки, с който шаблон са направени и външните чашки, взима се външната чашка и се поставя върху възглавничката. Това става последният начин. Пъпва се шаблона в водата, взима се чашката, поставя се, хваща с двете страни с пръста, натиска се да се закове здраво, се поставя. Восъчните чашки трябва да бъдат погряти някъде около 35-6 градуса, за да са пластични, за да не се пукат и набиването да им се осъществява добре. И на последната чашка трябва да се опита колко здраво са закрепени чашките и колко здраво са закрепени восъчните възглавнички. Това става с почукване и вижда, че няма падане на восъчни чашки. Така приготвената летичка се поставят и в преносното съндъче. И е готова за поставяне, за обработване в пчелното семейство. На майката. Майката се намира на току-що новостроена пита. Къде се намира, търси да осеменява. Поставяме майката в долния корпус. Поставяме върху нея ханименовата решетка. Върху него слагаме втория корпус. Подреждаме гнездото. Да видим къде ще поставим летичката за ушлайфане и умирисване. Да свикне пчелно семейство с летичката.
като си подбираме и рамката, откъдето ще вземем материал. Вижда се, че пчелите започват да запълнат лупещото си пило с нектар. Има сравнително добър принос в момента. Би следвало маточниците, чашки и отглежданите майки да станат добри. Поливаме маточните чашки и ги поставяме за обработване. По рамката, да може да се струпат пчелите около маточната летичка и поставяме магазина. Отваряме задна прелка.